към темата, която касае бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2021 година. Какво гарантират средствата от над 5 милиарда лева? Запазиха ли се основните параметри, които бяха заложени в бюджет 2020? Коментираме темата с Григор Димитров, член на надзорния съвет на Здравната каса и преподавател в Висшето училище по застраховане и финанси. Здравейте, добро утро! Добро утро, лека седмица! Благодаря, лека да бъде и за вас. Господин Димитров, преди да коментираме бюджета на Здравната каса за тази година, нека да кажем какви промени настъпиха в Здравната каса вследствие на COVID-19. Миналата година беше година за изпитание на дейността на Здравната каса, тъй като трябваше много бързо да се адаптираме при новите условия в условията на COVID-19. Бяха приети много и многообразни мерки, които, с някои с които ще ви запозная, които имаха основна задача да стабилизират дейността на лечебните заведения и да осигурят финансова стабилност на лечебните заведения. Първата мярка, която се прие, беше подготовката и приета методика за изплащане на суми в неблагоприятни условия. Така. Основното в нея беше 85%, независимо от дейността ми, 85% от средствата, които бяха изплатени през януари месец, се изплащаха всеки месец. Знаете, че в условията след март месец нямаше планов прием, намаля посещението в лечебните заведения, което постави под сериозна угроза стабилността на лечебните заведения и за това се прие тази методика. Само за средствата, които се отделиха за заплащане на до 85% от дейността на всички лечебни заведения и на извънболничната помощ, бяха в размер на 285 милиона или около 160 милиона за болничната и около 50-55 милиона за извънболничната и за денталната помощ. Това беше една, за мен, една много добра мярка, която успокои здравната мрежа и даде гаранция, че лечебните заведения ще получат възнагражденията на своя персонал. След това, особено в периода след август месец, се приеха редица мерки за закрепване финансовото здраве и компенсиране на увеличените разходи. Средно с 10% се увеличиха цените на всички клинични пътеки, на 247 клинични пътеки, така, като увеличението беше за някои беше минимално, но за други пътеки беше до 70%. А за кои пътеки стана до 70%? За кои имаше такова увеличение? Давам ви пример с пътеката за COVID, която беше 650 и стана 1200 лева. Също така се увеличиха цените на пътеки, които са свързани с белодробни заболявания и въобще пътеки, които са свързани с COVID-заболяването. Така че ми се струва, че в този момент, разбира се, това всичко, което ви казвам, става с помощта и колегиалното сътрудничество на колегите от Българския лекарски съюз. Освен това, знаете, че се взимаха мерки за увеличаване на заплатите на лекарите, лекари, медицински сестри и санитари. Това беше постепенно прието. Отначало беше само за тези, които работят на първия фронт, на първа линия, както казваме, след което с допълнение в методиката се увеличи и за извънболничната помощ. Знаете, че там се прие за GP-тата 1000 лева и за персонала, който са наели, има предвид медицинските сестри, 360 лева. За да може да се посрещне големия напор, който беше към болничната мрежа, се мобилизираха ДКЦ-тата, които бяха, така да се каже, преден фронт, осъществяваха много дейности, свързани с профилактика, приемане, изследване. И за тази дейност те се реши и получават по 30 000 лева. Освен това, увеличението на COVID, специално пътеките,
Какво включват клиничните пътеки за лечение на пациенти с коронавирус? Какво покрива касата? И можем ли да направим разграничение за това колко струва един лек случай, един среден и един тежък случай на COVID? Такава диференциация няма, но мога Няма, да. да ви кажа какви са цифрите. М? 87 милиона са средствата, които са дадени само по COVID пътеките. Те са 5 пътеки. Най-така известната и популярна е пътека 104, за която са около 50 милиона. А за тестове са дадени около 6 милиона и 700 хиляди или за около 100 хиляди, 110 хиляди теста са дадени. Искам да ви кажа, че през този период, макар и много тежък, Надзорният съвет на касата реши и взе решение за изплащане на надлимитната дейност, това, което дължахме на лечебните заведения за 15-та и 16-та година. Бяха отделени средства в размер на 75 милиона. До края на годината се изплатиха около 47 милиона. Останалите ще бъдат изплатени през тази година. Тези средства са в бюджета на 2021 година и лечебните заведения, които подготвят и докажат онова, което са извършили, ще получат тези средства. Да обърнем внимание на лечението на останалите заболявания, като онкологични, сърдечно-съдови, диабет, хепатит и така нататък, които някак си като че ли останаха в сянка заради COVID-19. Вие сам казахте, че плановият прием беше спрян, макар че сега пък вече е възстановен. Какво стана с тези заболявания? Разбира се, спешните случаи бяха приемани и обслужвани. Аз ви казах, че с мярката 85% от възнаграждението през януари месец, ние запазихме и, така се каже, нормализирахме отделенията и клиниките, които работят по онези пътеки, които са извън COVID отделенията. Например, мога да ви кажа, че благодарение на мярката 85% се запази дейността и се запазиха екипите на рехабилитационните клиники, екипите на долекуващите клиники, което даде възможност за запазване на екипа и тогава, когато вече се нормализира положението, те да могат нормално да работят. Още така не бих искал да пропусна и това, че се създаде организация за бързо разкриване на COVID отделения и COVID сектори. Преди тази дейност беше централизирана в централата, сега тя се предостави на районните здравни инспекции, които даваха съгласие. В здравната каса има подготвени, той действа система, която веднага ги регистрира и изплаща възнагражденията. Тоест се даде възможност за една бърза реакция, за да можем да успокоим, да стабилизираме мрежата, че те ще получат възнагражденията, които им се полагат. Сега отново да се върна към първоначалната ни тема за бюджета на Здравната каса за 2021 година и какво ще се гарантира със средствата от над 5 милиарда лева. С какъв резерв разполага касата в момента за тази година? Има ли опасения за някакъв недостиг, свързан с средства за лечение, за прегледи, за изследвания, за други такива дейности? В националния рамков договор, който се прие, той е до 2022 година, всичко това, което преди малко ви изборих, да, като увеличение на пътеки, се включва в бюджета на Здравната каса за 2021 година. Ще ви кажа няколко цифри. Добре. Първо, за болнична помощ, средствата, които са отделени, са около 2 милиарда и 620 милиона лева, при положение, че изразходваните средства за миналата година са 2 милиарда и 235 милиона. Или имаме едно значително увеличение, което ще внесе стабилност. Само мога да ви кажа за сравнение. Средномесечно е около 220 милиона
лева за болнична помощ, при положение, че миналата година беше се движеше между 160 и 200 милиона. Тоест имаме едно така прилично увеличение на средствата, което ми дава основание да кажа, че здравната система, т.е. болничната помощ, може да бъде гарантирана с добър ресурс, при положение, дай Боже, да продължи това, което сега се разреши, плановата дейност, тъй като аз лично считам, че разрешаването на плановата дейност е добра стъпка, тъй като много хора не отиваха да се лекуват и не ги приемаха, което отложи тяхното заболяване и в резултат на което ще се направят и по-големи разходи. Също така имаме увеличение на средствата за извънболничната помощ. Онова, което ви каза като увеличение на средствата за извънболничната помощ и за онези екстри, които се дадаха като увеличение на заплати за ДКЦ, се запазиха и не само това, се надгради още 9% увеличение на средствата, които имаме за миналата година. Само мога да ви кажа, че ние имахме миналата седмица заседание на надзорния съвет и се реши 238 милиона лева са осигурени за онези средства, които ще се платят на лекарите, 1000 лева за медицинските сестри, 360 лева и за санитарите, които се платят. Тоест тези средства са гарантирани и са, така да се каже, могат да бъдат спокойни, спокойна мрежата, ще бъдат изплатени. За лекарствата, така. Лекарствата имаме увеличение на средствата, които се отделят спрямо миналата година около 7%. Те ще бъдат 1 милиард 320 милиона. И искам да, понеже в това, което ми зададахте и беше за онкологията, искам да ви кажа, че лекарствата, които се отделят за онкологията, са в размер на 525 милиона за цялата година, при положение, че за миналата година имаме равнища около 470-480 млн. лева. Тоест, гарантирани са специално за онкологията, за да бъдат спокойни пациентите, са гарантирани средствата, които се отделят за онкология за тази година. Също така има предвиден ръст за медицинските изделия, ръст за изследванията. Въобще, ние миналата седмица разпределихме по отделни дейности средствата, като увеличението за извънболничната е 9%, 10% увеличение за денталната, за болничната е 7% и за лекарствата е 7%. Темата няма как да бъде изчерпана само с този разговор. Той ще бъде продължен със сигурност. В края на интервюто обаче да ви попитам и за новата магистратура на Висшето училище по застраховане и финанси. В началото ви представихме, освен като член на надзорния съвет на здравната каса и като преподавател в училището. Какво обхваща тази специалност и какъв старт дава на бъдещите кадри? Говорим за магистратурата финансов менеджмент на социалните и здравни системи. Ние подходихме, вече говоря като преподавател, да. Ние подходихме този път по различен начин. Обикновено магистратурите са високо специализирани. Тази магистратура, видно е от нейното заглавие, по наше предложение беше да обхване целият цикъл на проявленията и реализацията на социалната политика на държавата. Т.е. като започнем от основните положения за социалната политика, нейните основни акценти и след което магистрите да получат знания по актуалните проблеми на държавното обществено осигуряване, да получат знания за капиталовите схеми. Вие знаете, че в момента има дискусия за фазата изплащане на пенсии от капиталовите схеми. Разбира се, голямо внимание се отделя на здравното осигуряване, където сме привлекли водещи специалисти, като шефа на здравната каса, професор Салчев, Илко Семерджиев, бившия министър, Женя Начева, замминистър, известният специалист Златица Петрова и така нататък.
И завършваме с цикъла от лекции, които ще бъде за социалното подпомагане. Тоест, в тази магистратура магистрите ще получат комплекс от знания по целия цикъл на социалната ни политика. Разбира се, ние сме предвидили участието също така на професор Йордан Христосков и други водещи специалисти в здравната система, като особено внимание отделяме на практико-приложните проблеми. Тоест, поканили сме хора, ръководители на големи болници, поканили сме шефове на големи пенсионни компании и специалисти в тази сфера. Пожелавам успех от сърце и много благодаря за включването. Благодаря ви и на вас, желая успех. Бъдете здрава! Благодаря. Григор Димитров, член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса и преподавател във Висшето училище по застраховане и финанси.